Тази сутрин в 8 силата да знаеш първи лидерът на БСП Корнелия Нинова е при мен. Добро утро. Добро утро. И вчера питах Георги Гергов как е. Вие как сте? Благодаря, добре. Дори след вчерашното му участие? Да, нормално. Имате ли... Гледахте го, предполагам? Да. Подробно. Готова ли сте да отговаряте на въпросите, които и той зададе? Гледал го и съм готова да отговарям на въпроси. Затова съм тук. Аз съм сигурен, че Георги Гергов гледа в момента. Какво бихте му казали сега? Нищо. Аз не съм тук да говоря и да отговарям на Георги. За нас този въпрос политически е затворен. Имаме решение на Националния съвет на партията. Той подаде оставка, тя е прията и за нас това е приключен въпрос. Това обаче повдигна много въпроси. Точно така. И аз съм тук да отговарям на тези въпроси, но не на него, а на тези 1 милион българи, които повярваха, че БСП е различна, променена и ни подкрепиха на изборите. Заради тези хора съм тук, за да им кажа, че са направили правилен избор и да отговоря на всички въпроси, за да са наясно. Георги Гергов обаче спомена и критикува, разбира се, и партията, и ръководството за това, че не се е справил на изборите и не ги е спечелил, но към това по-късно за тези 1 милион души, които са очаквали нещо БСП да свърши в тяхна полза, в тяхна подкрепа. Нека да чуем обаче сега. Какво каза Георги Гергов вчера? Не се чувствам като жертва. На вътрешна опозиция, да. Добре. По-скоро предаден. Предаден. По-скоро кой предаден. Ви предади? Кой ви предаде? Госпожа Нинова. Нали, аз съм застанал зад нея на конгрес. Ясно съм го обозначил. Това, което съм казал, съм си го изпълнявал. Застъпали сте се за нея пред Сергей Станишев. Румен Овчаров даде, че вика, утре ще уволнят Корнелия Нинова. Ако не е така, да го потвърди. Аз дигам телефона на Сергей Станишев, министерски съвет, му казвам, Сергей, не го прави това нещо. Корнелия е полезна и трябва да остане. Грешка правиш. Те заминават студента за Испания. Връщат се от Испания и я уволняват. При втория разговор с Сергей Станишев, той я вкарва в бюрото. Той е жив и здрав, може да го пита дали не е така. Едно дърво. Давам пример. Когато му изрежеш всички клони, дебели клони, го Ангел Найденов, който е излезнал тук, Костин Паскалев, Мишо Миков, Янаки Стоилов, Наско Мерджанов, Георги Божинов, Георги Гергов. Нали. Остава, той е с 100 годишно дърво, с сериозни корени. Има сила и енергия. Всичко, което е можещо, което знае и което може да представлява какъвто и да е проблем или опозиция по дадени въпроси, то се изчиства. Сигурен съм обаче, че при разговора с Корнелия Нинова не сте говорили по този начин с притчи. И двамата сте били достатъчно директни. Да, тя ми каза, трябва да си бъдеш оставката, и аз викам майната ти и си излезна. Какво да кажа? Защо за 3 часа Корнелия си промени мнението? В 3 часа ние се бяхме разбрали, че във вторник отиваме на бюро и аз обяснявам. В 9 часа в Панорама тя казва или той, или аз. И какво толкова стана, бе? Какво? Убих човек ли? Нема само аз съм правил срещи. Нема тя не е правила маса срещи при мен е тайни. Аз съм член на БСП и ще остана член на БСП. Това, че днеска тя е председател, не значи, че утре ще е председател на партията. Много въпроси. Няма как да не отговаряме. А вие пък се записвате дори какво ви пита индиректно Георги Гергов. Защото явно има и нещо, което пък не сте си споменали, защото доста рязко е било. Наистина ли в разговора очи в очи с Георги Гергов, той ви е пратил в една известна посока? Господин Хекимян, ще отговоря на всички въпроси. Но може ли в началото да ми дадете 2 минути да кажа нещо, което за мен е важно? То е държавническото, за политиката, за статуквото, за задкулисието и за предателството. Кажете, но след това въпроси, ние сме ги извадили. Готова съм. Надлежно, за да отговаряме. Готова съм за това. Дайте ми само време, ще отговоря на всичко. Не, това, което ще кажа, е провокирано от този случай. То не е просто абстрактно, е така да си говоря за политиката. Защо, според мен, се случват тези неща сега? Мисля, че има 2 големи причини. Те са политически и държавнически причини. Първата е, след изборите имаше група, как да я нарека, група за натиск върху мен, от политически лица, от моята партия, от външни политически лица, да направим непременно голяма коалиция с ГЕРБ. Имаме си решение на нашия орган? Не, няма да правим. Въпреки това този натиск продължи. После предложението да стана председател на парламента, след това за Деница Златева предложението, според мен една от причините това да се случва в момента с този скандал и да се бие по БСП, по мен персонално, е твърдия отказ да направим коалиция с ГЕРБ. До там се стигна,
че служебният министър-председател Герджиков да ме вика, за да ми обяснява как Деница Златева трябва да влезе в кабинета. Защо смятам, че това не бива да се допуска и е част от този скандал? Заради държавата, първо. Защото в една демократична държава трябва да има и управление, и опозиция. Заради този 1 милион хора, които не можеш да предадеш за една нощ, понеже тук говорим за предателство, и заради това, че в България, в света трябва да има ляво и дясно. Когато лявото и дясното се слеят, става политическото статукво срещу народа си. Това е едната от причините, според мен, за това. Започвам отказа ми за това. За бъдещото управление, вие какви ще бъдете в следващия парламент? Моля само да кажа и втората причина. Тя е по-далеч във времето се корени, преди една година. Това са действията ми за промяна в БСП. Не се прие добре и продължава тази съпротива. Факта, че такива хора, 5-6, които на конгреса зад кулисно, държейки като феодали делегати, подреждат нещата и избират председател, аз им казах стоп до тук. Това повече в БСП няма да го има. Председателя ще се избира от цялата партия. Всеки един член ще има листа, ще има урна, като на парламентарни избори. И 200-300 хиляди души в страната, всички социалисти, всеки ще отиде и ще си избере председателя, а не вие. Ами не се ли обръщате вие по този начин срещу човека, който ви е избрал и заради който сте председател на БСП? С крайна сметка и с гласовете на Георги Гергов и гласовете Пловдив. Но и не само неговите. Той какво казва? Че тези хора от Благоевград не са важни? Или от София, или от Хасково, или от Стара Загора, които са гласували? Са били решаващи неговите гласове. Вие това не може да го отречете, нали така? Ще отговоря и на това. Втората част от промяната, която роди тази съпротива. И също елемент от това, което се случва. Мандатността, която предложих и се въведе. 3 мандата депутат и да се оттеглят колегите. Усетих, че обществото не иска това политическо статукво, иска промяна. Предложих го в партията и го направихме. Съпротивата е част от това, от тая битка срещу тази промяна. Добре, но съпротивата я е имало, може и да я има. Може да пуснем по-късно, ако става въпрос за конкретно за партията. Но в крайна сметка тези решения са взети, нали така? Да. Партията са взети тези важни според вас решения. Точно. Никой не е напуснал партията. Георги Гергов остава там. Но тези последствия са последствия от такива решения. Защо? Защото пред нас защото имаше не избор. Не казахте и кой ви е натискал за широката коалиция с ГЕРБ? Всичко ще кажа. Едно по едно. Георги Гергов бил ли се тези хора? Да, ще кажа. Значи и пред нас имаше много избор. Или като нов председател, аз приемам статуквото, не правя нищо, добра съм с всички, ставам председател на парламента и си гледам личния живот и удоволствие. Не, с висока това заплата. Това беше част от политическите каламбури, дали ще имате широка коалиция с ГЕРБ? Не, никак не. Следващия парламент не, или да бъдете председател? Не, никак не е било каламбур, кой ви преднатискаше тогава? Кажете. Един месец ад. Добре, живели сте в този един избор е това. Но левицата загива и си отива. Другия избор е. Изправяме се срещу всичко това. Искаме промяна на това зад колисия. Искаме промяна в политическата класа. И следва този резултат. Моя избор е съзнателен. Аз знам, че това ме чака. Предадохте ли Георги Гергов? Но предпочитам левицата да върви напред и в държавата хората да имат альтернатива ляво-дясно. Вкарвате ли Георги Гергов? Вкарвате ли Георги Гергов в това политическо зад колисия, когато говорите за него? Да. Вкарвам. Но не искам да персонализирам това зад колиси. Той беше ли част от натиска, за да направите широка коалиция с ГЕРБ? Да, и той вчера го заяви ясно, че той е бил на такава позиция. Той го изразявал и пред изпълнителното бюро. Каза, че това му ресор отговарял за всички партии, за преговорите с тях. Точно така. И беше на мнение, че трябва да правим голяма коалиция. След това, че трябва да стана председател на парламента. И така да, но не е надделял, нали така? Всяка партия има човек, който отговаря за коалиционните отношения, за отношенията с другите партии. Да, това ние не може си взехме легитимното решение. Посочен като обвинен за това, че той е искал или той ви е притискал. Никого не обвинявам. С какви думи той ви е притискал? Изнасям фактите. С разговори трябва да приемеш това, трябва партията да влезе в коалиция. Това е решението. Ако отново останем по позиция, загиваме и така нататък. Слагате Георги Гергов в частта зад колисие. А той не задавам въпроси. И гласовете, които той ви крайна сметка предоставил на конгреса, ви направиха председател. Не, не сте прав. Още 500 души са ме направили председател. И неговите сигурно. Но този въпрос е решен веднъж за всички бъдещи действия. Поехте ли повече тогава още ангажименти към повече Георги такова нещо няма да се случва. Да се говори аз моите гласове. Виждате ли го този израз? 60 души, примерно, делегации от Пловдив са моите гласове. Това показва отношение към тези хора. Тогава не ви е било проблем, а сега е проблем. Как така? Да, защото с участието си в тази среща господин Гергов направи така, че да се хвърли съмнение върху БСП.
Той е политическо лице. Той е член на ръководството. И ние не приемаме за нормално да се правят такива срещи. Предадохте ли Георги Гергов? Не, бях принципна. От начало до край. Когато ме избираха за председател, включително, както той казва, с неговите гласове, всичко, което днес правя, е изговорено на Конгреса като платформа. И те са го одобрили. Аз не се отклонявам нито на сантиметър от това, което съм обещал. Да, обаче нещо променя. Решението ви за 3 часа, казва Георги Гергов. След обяд казват, че сте се разбрали нещо, а вечерта в Панорама казвате съвсем различно. Или вие, или той. Кое промени решението ви за 3 часа? Ще отговоря. Само едно изречение от предишния въпрос. От първия ден на изпълнителното бюро съм казала, тръгваме ли заедно като юмрук срещу паралелната държава, колеги? Всички го знаят. От първия ден. Така че за тях не бива да изненада. Какво се случи в тези 3 часа? Проведох разговора с Георги Гергов в тези 3 часа. Помоли го, че смятам, че е правилно да се оттегли сам. Той каза не, свикай национален съвет и това каза, отриваме национален съвет, постави го въпроса и това промени решението. Само, че този въпрос не е бил поставен открито и пред журналистите, както е поискал Георги Гергов. Трябвало след това да ходи да се обяснява, както и той самия каза, по телевизионните студия. Винаги тази част от нашите заседания на Националния съвет се прави не пред журналисти. Това не е изключение. Добре. И това не е аргумент. Основният ваш аргумент да поискате оставката на Георги Гергов? Нарушаване на политическия морал. Смятам, че така не може да се прави. Че политиците не могат да се занимават с такива неща. Какви са тези неща? Дайте да ги наречем, да ги дефинираме тези неща. Политиците не могат да се занимават с какви неща? Да посредничат за сделки между главен прокурор и бизнесмени. Директно. Вкарвате ли го в ролята на посредник тогава, Георги Гергов? И защо аз трябва да го вкарвам? Такава среща е имало при него. Вие участвали сте в тайни срещи между Георги Гергов, вас и други хора. Защото той в отказа, който пуснахме, каза точно това. Да не се прави, че не е участвал в други тайни срещи заедно с мен. Участвала съм в срещи и те не са били тайни. И другите хора не са хора, които трябва да търпят упрек или нещо, да уреждам сделки, бизнеси и така. В ЦУМ ходили сте в кабинета на Георги Гергов на специални тайни срещи? В ЦУМ съм ходила в кабинета на Георги Гергов не на специални и тайни срещи, а на срещи с хора, като Майя Манолова и Слави Трифонов. Това са ми двете срещи. Значи, вие сте се срещали с Майя Манолова и с Слави Трифонов в кабинета на Георги Гергов в ЦУМ. Така. Да. Какво си говорихте на тези срещи? По-интересно ще да ме питате, трябваше да ме питате какво си говорихме с господин Цацаров на срещата. Но, с Майя Манолова обсъждахме кандидатурите за президент. Тогава беше президентската кампания. С Слави Трифонов обсъждахме референдума и промените в изборното законодателство. Добре, срещата не е ли била същата? С Георги Гергов, лице от обществения живот, било то бизнесмен, ето Майя Манолова като омбудсман и вие в кабинета на Георги Гергов. Може да се срещнете на Позитано 20, нали така? Защо там? Това и не е там същото. И на Позитано сме се срещали и там. Аз не се крия от тези срещи. А това не е ли наистина двоен стандарт? Не, не. За едни може, за други не може. Не, защо? Не. Каква е разликата между срещата Дончев, Цацаров и Гергов в неговия кабинет и вас, Слави Трифонов или Майя Манолова в кабинета на Гергов също? Каква е разликата? Ами голяма е разликата. Аз не съм отишла там, за да искам услуги от тези хора. Отишли сме да разговаряме не за бизнес, не за там овъргаз, вестници и така нататък. Отишли сме да разговаряме за принципни неща. Президентска кампания, референдуми, избори. С Слави се срещахме всички групи в парламента и там, и на други места. Няма, предмета не е това. Аз не се крия от това. Да, но и Георги Гергов вчера каза, и не съм отишла, за да искам услуги. Са си били човешки разговори. Той искал ли услуга? Когато говорите с него, той искал ли услуга от Цацаров? В този разговор в ЦУМ има няколко страни. Всеки говори различно. Не ме занимавайте с това. Аз отговарям за себе си и за БСП. Тъй като споменахте ваша среща, дали е имало между вас и Цацаров, нека да чуем какво каза по този повод Георги Гергов. Предстои Цацаров, тя отила 10 дни преди това. Но не мога да кажа какво говорила. Разбрах го от нея, че е била при него. Корнелия Нинова предстои Цацаров. Да, разбира се. Почвам да задавам въпросите. Дали тя с този ход, заедно с Румен Овчаров, не искат и те лек чадър по тейните въпроси? Защото тейните папки стоят. Те не са ровени папките им. Ще се отвори кутията с скелетите. Те трябваше до сега да излезнат и да кажат, чакайте сега.
Ние говорим за това нещо, искаме, като говорим за паралелна държава или за мафия, или за туни, искаме да обясним за панира. Там стоят нещата така. Искаме да обясним за Българ табак. Там стоят нещата така. Искаме да обясним за еди какво си, еди шо си. Ще спра до тук. Нека тя да отговори на въпросите, които я питат журналистите, а аз тогава ще си кажа какво ти имам да доказвам. Аз към предателите нямам въпрос. Срещали сте се с Сотир Цацаров преди десетина дни? Да, срещала съм се, не мога да кажа преди колко точно. Искам да съм много точна. Не мога да кажа дали е било 10, 11 или 12. Да, срещали сме. Подобни срещи се помнят, но къде се срещнахте с Сотир Цацаров и защо? В кабинета му, в прокуратурата, в приемната му, където той приема. Официална среща, уговорена между нашите два кабинета, поискана официално. Тя ми стои в програмата. А тя е във вашата програма, но обявена ли официално за предмедиите, за пред хората, да е ясно, че ви отивате при Сотир Цацаров? Не. Защо е необходимо това? Ами защото веднага може да мине в графата тайна среща с главния прокурор. Как тайна среща отиваш в прокуратурата в приемното му време, в приемната, записвате, там са десетки хора и си на тайна среща, моля ви. Защо бяхте на среща с Сотир Цацаров? Разговорите ни с Сотир Цацаров са по доклада за наблюдение, последния доклад за наблюдение върху правосъдната система, европейския доклад и промените в наказателно-процесуалния кодекс, които ние в предизборната си платформа внесохме. Да отпадне маловажен случай, да се съкрати наказателния процес и т.н. Същите разговори проведох с адвокати от Съюза на адвокатите, с преподаватели в юридическия факултет на Софийския университет. Опитах се с цялото юридическо съсловие да разговаряме по предизборната програма. С цяло работно посещение, така ли? Но, айде сега да направим разликата. Георги Гергов по това време ми е близък. Бюрото. Аз не искам от него да ми прави среща с Цацаров в кабинета си. Искам си официално, отивам си в кабинета, поставям си въпросите. Не отивам на среща с бизнесмени с мен да ги водя и да раздавам листчета на главния прокурор и да му искам услуги. Отивам и обсъждаме промените в съдебната реформа. Ей, това е голямата разлика. Когато обаче, и слушаме какво казва Георги Гергов, той казва следното нещо. Дали не искат с Овчаров лек чадър по техния въпрос? Да. Защо папките стоят? Те не са робени, просто са приключени проверките и могат да влязат в съд. Дали това не се случва заради именно тези папки, казва Георги Гергов. Папките, които всеки момент могат да влязат в съда, но си стоят. Дали не са потънали именно след тази среща? Или пък да бъдат забравени за още за дълго време? Вчера тук четохте едни смс-и между бизнесмени. Моя подход не е така да си решавам проблемите. Аз с документи работя. Може ли да прочетете вие това? И да кажете от коя дата е? Официален четеч се превърна вече. Ако искате, аз мога. Уведомяваме ви по ваше искане, че наказателното производство по... Същия случай, за който говорим, от 2007 година, нали така? На Софийска градска прокуратура е прекратено на основание член 243, алинея 1, точка 1 от наказателно-процесуалния кодекс, с оглед разпоредбите и така нататък. И датата е 2008. Не е след срещата ни, нали? Така. С Цацаров. Така. 243... Папките обаче стоят ли? Прекратено е. Всичко е прекратено. Ето, това е прокурор. Пише сигурно на документ. Но 243 е важно. Това означава липса на престъпление, не липса на доказателство, не изтекла давност, а липса на престъпление. И с този въпрос... Това може обаче да е само по един от случаите. Кое е това конкретно обвинение? Е, това е аз, само това съм имал. За какво е то? 2007 година, случая Овчаров Александров. В случая Фронтиер, така ли? Да. Всичко по случая Фронтиер. 2008, ето си ми го официален документ, никакви папки не стоят. Защото именно по случая Фронтиер можем да кажем, че вие сте обвинена за това, че сте се опитвали да оказвате влияние върху следствието. С поредица от телефонни разговори, между другото, към Шарла Анджиева. Всичко това е прекратено. Ето, две години следствие, ето го резултата и да затворим това. Защо Георги Гергов подозира Румен Овчаров в това, че той му е спретнал активно мероприятие? Или нямам той е негов противник? Нямам никаква представа, но аз с всички бивши колеги депутати поддържам контакт. Ако беше дошъл малко по-рано, щеше да види, че Димитър Дъбов е при мен. Предния ден се видях с Атанас Мерджанов. Аз ги каня. Предишната седмица с Янаки Стоилов. Аз ги каня. Аз уважавам тези хора. Това, че не са депутати, не значи, че на тях им е забранено. С Румен Овчаров близка ли сте? Точно толкова, колкото и с другите колеги, бивши.
и да се спре с това, защото Румен нито е член на изпълнителното бюро, нито е депутат, нито е в градския съвет на БСП. Точно толкова идва, колкото и всички останали колеги, които уважавам. Само че по повод обвинението това, че Георги Гергов е част от паралелната държава и той казва, тези ли хора, Румен Овчаров и Корнелия Нинова ли ще ми говорят за паралелна държава? Да, ще му говорят за паралелна държава. И искам да продължа защо. И да не го наричате паралелна държава, а мафия директно. Да не е толкова ефемистично. Добре, мафия. Мафия. Добре, но да продължим. Имам важни неща да изяснявам на тези 1 милион българи. Гергов част е от паралелната държава. Не на Георги Гергов. Георги Гергов част е от паралелната държава. Искам да говорим за Пловдивския панаир. Кажете ми това, защото е много важно. Георги Гергов част е от паралелната държава. Има органи, които ще го кажат. Има си прокуратура и съд. Аз съм за спазване на законите в държавата. Като имаш съмнение, отиваш, пишеш където трябва и органите казват кой кой е. Част ли от червената олигархия? Присъди не издавам. Част ли от червената олигархия? По същия начин ви отговарям. Политическото решение за Георги Гергов е взето и приключено. И няма да се обяснявам още една година, защото имаме работа. Има работа, обаче... Днес приключваме с този разговор. Когато този човек, Георги Гергов, казва подпирачка, така се изрази, подкрепя ви отляво, отдясно, по време на целия ви път от избирането ви за председател до сега, той се чувства предаден. Вие през целия този път не знаехте ли, че той все пак е бизнесмен, среща се, познава се с много хора, че може би също е част от някаква паралелна държава. Извинете, вижте какво ми казвате. Понеже той ви е подкрепял през 5-6 месеца... Познавате близки сте. Вие той... трябва да търпите БСП да понесе загуба от това нещо. Трябва да му слагате чадър, само защото той вас лично ви е подкрепял. Но тук не става просто за лично. Ма вие сте работили с тук Георги Гергов дълги години. Били сте част от ръководството на Пловдивския панаир преди време. Отваряме сега и темата да, за това. Да, отворим тази тема. Ще отворим темата, дали сте му подарили или не. Какво правихте там? В Пловдивския панаир. Подарихте ли Пловдивския панаир на Георги Гергов? Да започнем с това. Нося ви. Решение на Министерски съвет за панаира. Това прословото решение, за което се твърди, че ние му го подаряваме. Това решение, ето тук съм го подчертала, но няма да ви дам да четете. Вие, аз ще го прочета. Държавното участие в капитала на Международния панаир не може да бъде по-малко от 51%. Тоест, държавното. И 49 се дават на общината. Никъде тук не пише дава се на Георги Гергов. Между другото, аз не съм член на този Министерски съвет. Тук няма мой подпис, но това няма значение. Аз нямам значение в този случай. Въпросът е принципен. Това е Министерски съвет, който казва 51 държавен, 49 на общината. Оттам нататък в общината при три кмета Чумаков, Славчо Атанасов и Тотев започват на място. Прехвърляне на акции, увеличаване на капитали, изкупуване на акции и така нататък. Когато се взима това решение, вече минавам на личното, не заради себе си. БСП се бие чрез мен. Аз съм председател на борда. По това време, когато се взима това решение, в което аз не участвам, в този министерски съвет. Коя година е това? Това е 2006. 10 ноември 2006. Сега ви моля, обаче ви моля, буквално, да изчетете този документ, който никога не съм показвал. И който хвърля светлина върху всичко. Прочетете го. Никога и не съм се надявал, че ми се наложи. Но искам да съм почтен. Към партията си, към хората, които ме подкрепят, към себе си. Прочетете този документ. Молба от Корнелия Нинова до министъра на економиката. 7 юни 2007. Решението е 10 ноември 2006. 5-6 месеца по-късно. Уважаеми господин министър, моля да бъда освободена от длъжността председател на съвета на директорите на Пловдивски панаир, като мотивите ми са следните. Първо, на 5 май съм освободена от длъжността заместник министър в Министерството. Второ, след приемането на стратегията от Министерски съвет, тази за преструктуриране и избирането на нов управителен орган, повече от 5 месеца съвета на директорите не е провеждал редовни заседания. Трето, като председател на съвета на директорите не съм уведомявана за важни решения, касаещи дейността на дружеството и промените в структурата му, там, които ги правят с кметовете. Как така? И четвърто... Вие сте просто там за красота. Ще ви го дам. Нямам информация за финансовото състояние на Пловдивски панаир АД, поради което моля да бъда освободена. Всичко се е случило, твърдите, зад гърба. 7 юни 2007. Не го твърдя, бе, хора. Ето документи. И вие след това подавате тази молба. Ето го официален документ. Входящ номер 27 юни. И казвам, след това преструктуриране, аз съм там, нямам никаква информация какво правят. Моля да ме освободите и да не ме занимавате с този случай. Кой е министър по това време?
Петър Димитров, мисля вече. Или може би още малко е Румен Овчаров. Румен Овчаров е по това време. Румен Овчаров е все още министър. Да, именно да, по това време. Да. Защото вчера си говорихме за това дали сте тандем или не сте тандем. Не, Румен остана министър по това време. Аз съм освободена и моля да ме освободят оттам поради причините, които изложих. Георги Кажете Гергов ми, казва... човек, който е участвал в преструктуриране, схеми и раздаване на акции, пише ли такъв документ и това е преди 11 години? Не е вчера. А спасиха ли ви по този начин? Ето, отивате в борда на директорите в Панаира, в Булгартабак. Вие сте освободена след това, но ставате част от бюрото в БСП, което управлява партията. Спасена ли сте от Георги Гергов по онова време, от Сергей Станишев, както той твърди? Не съм искала след помощ уволнението от Сергей Станишев. И какво си говорили двамата, не знам и не ме интересува. Но гледам вие сте полезна за партията. Но гледам фактите. Моето освобождаване е 2007, когато Гергов казва, че е искал да ме помогне. Аз съм влязла в изпълнителното бюро 2009, след като ми приключиха делата. Така се прави в живота. Когато имаш проблем, се оттегляш, съдят те, приключват ти делото и тогава или се връщаш чист, или просто се изтегляш от политика. Говорим за партията, не е така? За политиката и за политиката. 2009, след като приключат всички дела, като... ето ви още един документ. 2009, аз пиша до Сергей Станишев. През 2007, еди си как, беше ми заведено дело. Чувствам се морално отговорно пред БСП и пред вас. Бих искала да ви информирам, че досъдебното производство е прекратено поради липса на престъпление. 2009. И едва след като си изчистих името, Сергей ме покани в бюрото. Но... не ми казахте, спасил ли ви е Георги Гергов, когато Сергей Станишев ви уволнява като заместник министър? Е, как да ме е спасил? Уволнена съм. 2 години ме съдят. Чистя си името след приключване. Имате висок поза в партията, отивате в два борда, нали така? Това не е ли спасение? Не, нямам висок поза в партията. След 2 години имам висок поза. Не е ли политическо спасение? Ами не, това, което казвате, не отговаря на фактите. Не отговаря на фактите, така ли? Ами аз съм член на бюрото от 2009, след като приключиха делата. По-рано не бих се и съгласила да вляза. Добре, въпреки скандалите, между другото, пише в интернет, ето аз оттам се информирах, избрана е във Висшия съвет на БСП, става негов говорител, остава в ръководството на Пловдивския панаир и Булгартабак до 2009, когато е избрана за депутат. Това отговаря ли наистината? Какво ме питате сега? Не, не отговаря. Аз влизам в бюрото и ставам говорител през 2009-та. Но тогава ставате депутат. Добре. Да. Идеята е дали сте получили възнаградена заради това, че сте полезна в партията с ръководни постове на това високи е места, бордове Сергей на държавни Станишев, предприятия. Едва след като си изчистих името с делата. Иначе 2007 напуснах. Когато управлява ли в момента в БСП третия ешелон? О, да. Това трябваше да коментирам. Много, много... може би от всичко това е най-обидно. Значи до вчера... колегата е бил част от този екип. Заедно сме работили. За това, че сега е обиден и емоционализиран, излиза и казва, че Стефан Данилов е третия ешелон. Професор Гайдарски е третия ешелон. Сашо Симов, журналиста, е третия ешелон. Да продължавам ли да изреждам изпълнителното бюро, в което участва? Валери Жаблянов е третия ешелон. И мога всички. Деница Златева ли е третия ешелон? Тя е вице-премиер, който го искат от 3 страни. Нали, ако мога така. Това ли е третия ешелон? Тази обида към изпълнителното бюро, от всичко казано, мен най-много... Има ли битка на лобита в БСП? Може би да. Близки ли сте с Румен Овчаров? Не повече от колкото с другите. Той споделил ли ви своите думи, които пуснахме вчера, за това, че има триумвират Певски Борисов Гергов? Не. На мен в разговор... Ами да, нали сте... за партийци, може би, пък искал да ви предупреди някога с нещо. Мисля. Не, в личен разговор това не ми го е казал. Когато говорим за срещи, между другото, вчера се сетихме за това, че вие също имахте една среща с генерал Решетников. Тя беше ли регламентирана? Тя беше също публична, на публично място, не в офис, не е така на 4 очи, с хора от БСП, които ме заведоха, поканиха и заведоха там. Поканиха, заведоха някъде, на публично място. Това не е ли? Не е ли пак същото нещо? Същия начин, по който действа паралелната държава, за която говорим? Не, не е същото. Ако искаш да правиш нещо скришно, ти не отиваш на публично място в публично заведение, където има 100 души. Да. А отиваш в офис и се затваряш на
четири очи. С Решетников, между другото, къде се видяхте, защото предишния път казахте, че не помните точно къде сте се срещнали? В кафето на хотел зад Софийския университет. Не му помня името. Да не му казвам и името, да не правим. А, да, наистина, пък то не трябва. Там. Правилата на реклам. Да, публично, отпред в лоето. Вие дадохте ли обяснение пред партията, защо се срещате с него? Пред Национален съвет, разбира се. Питали се ви пред Национален съвет? Когато се случи този скандал, разбира се. И пред Изпълнително бюро. И пред Изпълнителното бюро сте давали. Добре. Вижте, няма как да обявя и да събирам екип, че искам промяна в политическото статукво, промяна в начина на правене на политика. Промяна в поведението и говоренето на политици и да правя нещо обратно. Ще го видите с времето. Казахме, тръгваме на тая промяна. Мисля, че показваме с действие. Променихме си партията с устава. Рязкото ми решение за освобождаването на Гергов е още едно доказателство, че това, което казвам, ще го направя, въпреки трудностите, въпреки обстоятелствата. Това е въпрос на принцип, който ще следваме аз и екипа и хората, които ми вярват. Не го ли направим всички политици? Един ден ще ни изметат хората. И все пак осъзнавате го това след скандал, който се случи с Цумгейт. Ако не се беше случил скандала с Цумгейт, вие щяхте да управлявате партията заедно с Георги Гергов, нали така? Така ли мислите? Тия документи от преди 10 години не ви ли убедиха, че каквото правя сега и мисля, така съм го правил и преди 10 години и така мисля. Казвам ли, не ми харесва какво се случва в панира. Нямам информация. Не ми дават сведения за преструктурирането. Искам да се махна. Не влизам в такива колаборации. 11 години преди днешна дата. Това не ви ли говори за принципи? За една последователност? Тук, по отношение на прокурорските дела. Да, обвинявате ме. Добре, оттеглям се от политиката. Съдете ме. Ако си изчисти името, ще се върна. Ако не го изчиста, си отивам вкъщи да шия карет. Примерно. Тоест, това е, така разбирам политиката, живота и особено пък лидерството на партия. Да, но вие казвате, че сте против политическите пример. Назначения, нали така? Политическите хранилки. Да. Хора от партията да са на ключови позиции. Точно така. Вие, на времето, връщам ви отново и към Булгартабак, и към бордовете, в които сте били, в Пловдивския панаир. Това не е ли било отново пример за политическа хранилка? Това е лоша практика на 20-те и колко години на преход. И има решение. И ние сме го предложили. И то се казва Закон за публичната собственост. Където казваме край на политическите хранилки. Значи, сигурно ще ми кажете, добре, ма било е така. Добре. Било е така, обаче вие сте били част от тази практика, добре, която в момента наричате лоша. Значи тогава е можело, сега не може. Не. Вие не ми ли давате право на тая, за мен вече свещена дума, промяна? Да, 27 години се случвали ужасни неща в политическото статукво. Грешни решения. Решения, които са довели до обедняване, да не изреждам. Добре, сега сме нов екип и казваме, ние това ще го променим. И ето, внасяме закон, как се променят нещата. Не на приказки. В този закон се казва, край на политическите назначения в държавните дружества. Там ще ходят професионалисти с конкурс, с програма за развитие на дружество и няма да се пращат от партийните квоти и от парламента. Само, добре, само можем да се пожелаем това да се случи, но когато вие сте били в Пловдивския панаир, ето казвате, случват се неща, за които аз не знам, не съм уведомена за събрание, нещо случва зад гърба ми. Вие изпълнявате и сте на такава висока позиция, пък нещо се случва зад гърба ви. Как става така? Еми ето ставало е, защото решенията в този момент се вземат от общинските съветници в община Пловдив и от изпълнителен директор на панира. Аз съм в София, заместник министър. Между другото, това е разлика. Тук трябва да го отбележим. Ние сме в тия квоти като представители на държавата, а не на партии в държавните дружества по това време. Следва блиц. Очаквам от вас бързи отговори на въпросите, които ви задавам. Добре. Имате ли икономически зависимости с и от Румен Овчаров? Никакви, не само от него. Нямам никакви икономически зависимости. И за това си позволявам да работя и да действам така, както ме виждате. Аз ако имам, ще ме страх и ще си крутувам. Дай не или кратки отговори. Пак ви питам, има ли сте тайни срещи с Георги Гергов? Не. Вие никакви. С други хора в Питон? Не, никакви. Грешка ли бяха думите ви за демокрацията? Да. Въпреки, че не го мислех това, в смисъл, не демокрацията като форма на демократичност, на развитие на обществото, а демокрацията като прехода,
формата на прехода, която наистина отне много на хората. Важно ли е вие да сте премиер? Но е грешка по този начин. Важно ли е да сте премиер? Категорично не. Гергов, помогна ли ви да станете лидер? Ами не мога да пресъдя тия 500 гласа, кой е надделял, които получих. Но да, там има и половината, може би, от пловдивските гласове. Ми да кажем 50 на 50. Вчера, между другото, той каза, че сте добър лидер. Благодаря. Не знам дали го чухте. Благодаря, старая. Грешка ли беше отстраняването му? Не. Не. Смятам, че е правилно политическо решение. Искате ли да му се извините за нещо? Не. Нямам за какво. Овчаров, част ли от червената олигархия? Не издавам присъди. Ако имам информация, пиша тук, както виждате, винаги създавам документи, пращам ги където трябва и да се произнасят органите кой какъв е. Разделена ли е БСП? В момента не. А как продължавате от тук нататък? Последователно. Всичко, което сме казали в предизборната програма и платформа, да се случи под формата на закони и действия. Да не отстъпваме от това, което кажем. Едно от най-важните неща в политиката. Да си последователен и верен, не толкова на себе си, на тези, които те следват. 1 милион българи. Благодаря ви. И все пак. И няма да ви подведа и предам. Госпожо Нинова, когато утре се разминете по коридорите, най-вероятно Позитано 20 с Георги Гергов, какво ще си кажете? Ще го поздравя. Ще подходя нормално, както към всички. Той е член на Националния съвет. Винаги добре дошъл на тези заседания. Ще го поздравя. Ще го питам как е. По този начин партията в много по-голяма криза или криза? Смятам, че ако не бяхме взели това решение, щяхме да влезем в тежка обяснителна криза. Тогава тук щяхте да ме питате, госпожо Нинова, нали сте против задкулисието? Нали сте против олигархията? Как така търпите това до себе си? Тогава щяхте да обърнете целия разговор точно наобратно. Нали така? Така че аз смятам, че това решение е правилно политически. Благодаря на Националния съвет, че ме подкрепи. И то е част от промяната, от новото, което искаме да наложим в българската политика. Корнелия Нинова, лидер на БСП. Очакваме ви и за политическо интервю за следващото управление, кабинета Борисов 3, който ще стане ясен днес. Благодаря ви. Благодаря ви за отговорите на тези въпроси.